Откачено ли? Не, май една тръба има. Чуеш ли как паркур? А бензин има ли? Има ли бензин? Няма ли? Значи май няма. Ние трябва да имаме. Може и да изпарим. Тя беше малко. Тя седи тук от една година. Няма, че не дай. Трябва да се вземе бензин. Можеш ли да я дигнеш? Я не пускай вентилацията. Вентилацията ще се... Как се видно колко е? А? Я да стана бяло, бе. Бяло. Да, не бе, тук. Виж по-дигач ще има. Има един или два по-дигач. Има се прегрят по-дигач. Тя му трябва да ти кажа, че няма елечен. Между другото имам горе в колата. А? Имам в колата. Не, той аз имам. Аз имам 5 литра до сумата. Не, дига гъза. Започна да се дига. Да не избие някъде. Гаси. Не да работи, не тя да го скажеш по-добре този бензин, за да... Свърши. Нека работи на някакви издихания. Стоп, да си.
Не, аз си знам, аз точно като те докарвах, тя беше малко бензин, аз нарочно оставих с малко бензин да... Тотално се ама те тия сфери, аз не ги знам, какви са между другото. За запушване на отворите. Да хища. Това трябва да го сваля долу с пароструйката, здраво да вода. Долу има пароструйка. Имам много халоген, между другото, един здрав халоген съм си намерил, този да го махна, оригинален такъв. В София се продават десен фар, между другото, чисто носи 30 лева. Аз си купих за мъж, защото имат само действия, иначе ще си купя или фитнесен. Ама сега като виждам, той е... Даже да не го искаш, ще го купя честно. Окей, това. Този може само се измие. Той може да се измие само.